Tá travado, sim. Когда девает мимо ше. На башка приятелка. И тя искам да си тръгвам, искам да си тръгвам, да не я прибираш. Значи когато ти е определено, трябва да изстрадаш всичко. Да няма искам в тая игра. Да. Защо? Каква е причината, че е възложено това страдание при нея? Чисти карма. Кой знае какво е правило в други животи? Карма, карма. Но тя вика, аз съм благодарна, че чиста, защото следващия ще ми е много по-лесно. Така ли?